Отнес започна регистрацията на партии и коалиции за местните избори на 29 октомври. Крайният срок за подаване на документи е 13 септември. В първия ден са се регистрирали 11 партии и 3 коалиции, съобщиха от Централната избирателна комисия. Премиерът Николай Денков призова за политическо спокойствие след продължилото с месеци напрежение между кабинета и президента Румен Радев. Денков призова властта да насочи вниманието си към управленската програма и превенцията на пътните инциденти. МВР да вземе адекватни мерки срещу тежките пътни инциденти. Това поискаха граждани, които организираха протест пред сградата на Министерството. Поводът е убийството на 15-годишно дете на пешеходна пътека от пиян шофьор. Съдът даде ход на делото срещу независимия депутат Радостин Василев като обвиняем в опит за принуда. До разследването се стигна след публикуването на запис от телефонен разговор. В него Василев постави условия на друг депутат да напусне Има такъв народ или да подаде оставка като депутат. Турски президент Реджеп Ердоган ще се срещне днес с Владимир Путин в Сочи. Двамата ще обсъдят черноморската зърнена сделка по новите условия на ООН, след като Русия се оттегли от споразумението за износ на зърно през пристанищата на Украина.